че се размери доки. Идеята за проекта всъщност не беше много трудно да се роди. Заедно с един от нашите приятели и почитатели, може би, надявам се и почитател, решихме, че трябва да направим нещо повече от свирене по клубове и по партита. Нещо, което да е по-добре организирано, насочено към повече хора и към млади и към стари, защото нашата публика са предимно млади хора, въпреки че свирим народна музика. И така, те седнаха, написаха няколко от идеите и по-нататък всичко вече беше по установения ред. Проектът всъщност е серия от събития. Те са основно два вида. Единият вид събития, това са, може да го наречем нещо като събирания, танцови забави. Другият тип събития, това бяха работилници или воркшопове по народни инструменти. За всеки инструмент, който участва в нашата група, кавал, гайда, тамбура, гадука и така нататък, имаше по една работилница. На кривото дърво, така нареченото криво дърво в морската градина се събираха различни хора, които искат да пробват, например, как се свири на гадулка. Винаги е много интересно на хората как се свири на гадулка. Аз лично свиря на акордеон, нямаше толкова много желаещи, защото явно не е толкова екзотично. И също беше интересно. Много хора пробваха, може би някои от тях са решили да се захванат по-сериозно. Така това беше другия вид събитие. Концерти и работилници по народни инструменти. Едно семейство на моите родители се запознали преди 50 години, точно на раковината. Тогава се организирали танцови забави. Аз никога не съм виждал такова нещо, но това, което направихме, се получи нещо такова. Може би някой се е запознал с бъдещия си партньор точно на тези забави или на тези свирни.
Казвам се Наталя Николова и съм учител по рисуване в детска работилничка на Талинко, където си провеждаме занятия по рисуване и приложно изкуство с децата. Моето участие в проекта се изразява в провеждането на творчески занятия, имащи за цел да запознаят жителите и гостите на града с различни приложни техники и занаяти, упражнявани от нашите баби и дядовци, но леко позабравени. Определено мога да кажа, че голяма част от участниците направо почти на 100% чували са за изработката на подобни неща, но никой не се е занимавал. Определено беше наистина интересно и любопитно за тях, защото не мисля, че по друг начин биха се докоснали до подобно нещо, ако не е, нали, подобен проект. Много положително подходиха всички към проекта, че се случва подобно нещо в духа на българските народни традиции. Било то като занаяти, музика, която съпровождаше творческите работилници. Всъщност ние не пресъздаваме занаяти такива каквито са били, а по-скоро взимаме отделни похвати от тях и в комбинацията с материали, достъпни за всеки, изработваме полезни и красиви вещи за бита, като не е необходимо да използваме специализирани машини и инструменти. Като, например, за изработката на килимчето не е необходимо да имаме професионален такачен стан, а използваме детски обръч за игра. Освен тези събития, забавите, така да ги наречем, и работилниците, всъщност в рамките на проекта направихме записи, постарахме се, доколкото можем, които ще бъдат издадени като албум и ще бъдат разпространяване на последния заключителен концерт. И една песнопойка ще бъде отпечатана, така че да може тя да се раздава на хората по време на концерт, свирня, да кажем свирня, и всеки може да погледни песента, която в момента тече, и да пее заедно с групата. Това е нещо, което хората много искат и така ги кара да се чувстват заедно и да се обединяват. Така че това всъщност беше основната идея, както се казва, проекта заедно, в духа на българските традиции, да събере различни хора и да ги накара да правят нещо заедно. Как знаем, че това е нещо много рядко в наши дни. Днеска има творческа работилна. Концерт ще има на 27. Танци, песни, танци, не знам. Да, да.
Казвам се Мирослав Тодоров, съм част от клуб Power Jump, клуб по изкуство и екстремни спортове. Ние сме част от проект заедно в духа на българските народни традиции и за нас е много приятно да направим възможно алтернативни спортове, като скачащи кокили, да бъдат съчетани с музика, народна музика и с народно творчество, нещо, което ще продължи в духа на българските народни традиции. Стартирахме още преди нова година. Идеята се роди от група Зора с идея да направим масово мероприятие, раздадем песнопойки на много граждани, включително младежи от underground средата, хора, които са забравили българския фолклор. И Виктория Кръстева най-много помогна като идейно и творчески за написването на проекта. Щастлив съм, че успяваме да направим партньорство с толкова много младежки организации и заедно по различен начин да покажем българско народно творчество в един нов дух, съвременен, с различни алтернативни изкуства, като скачането с кокили, да го съчетаем с огъня. Дори ми се случваше преди всяка работилница, преди всяко изпълнение на артисти, които участват, изпълнителите, да чакат хората и да ми задават въпроси, кога ще почнете, да идват преди половин час, преди самото мероприятие. И хората са много въодушевени, като чуят българско народни традиции, народни танци и ме е интересно също, че много млади хора участват в самия проект, в духа на българските народни традиции.